Казвам се Евелин Михайлов и днес искам малко да поговорим за желанието на повечето хора да забогатеят бързо, мислейки само единствено от своя гледна точка и въобще не разсъждавайки как това нещо се отразява на целия свят. Последните години, дали е само последните години, не знам, но в последните години го наблюдавам много по-засилено, че има една мания да се изкарват пари, да не се прави нищо. Като казвам да не се прави нищо, човек да не дава никаква полезност. Никой не иска да работи. Никой не иска... Никой. Поне хората, които познавам, не искат да работят. Не искат да отделят време и усилия в това да направят нещо общо полезно, а единствената им мисъл е откъде могат да се изкарат пари. Кое да купя, кое да продам, как да имам повече пари и с тези пари, винаги като съм ги питал какво ще правят, те не могат да ми отговорят какво точно искат да правят с тези пари. Какво правят с парите, после ще кажем. Сега първо ще тръгна с един мой спомен от миналото. Преди години, понеже съм израснал в бедно семейство, вкъщи не беше хубава обстановката и аз предпочитах да изкарвам повече време навън, защото поне хората навън не бяха семейството ми, не ми беше толкова мъчно да ги наблюдавам кое правят добре и кое не. А и там и покрай негативните хора има и положителни хора. Поради тази причина предпочитах да изкарвам 2/3 от времето си извън вкъщи. Дори баба ми казва, ще се прибира само вкъщи да едеш и да спиш. А това беше, защото ми харесваше обстановката. И какво наблюдавах отвън? Това беше 90-те години. И видях, че има така наречените тарикати. Имаше хора, които бяха точно този тип хора, които мислят как да изкарат пари, но без да създадат нещо трайно. И в интерес на истината много пари изкарваха. За тогавашните времена имаха хубави коли, мъжете бяха, те бяха предимно мъже, или само мъже познавах. Мъжете бяха притегателна сила за хубавите жени. Ходеха се по заведения, по цял ден се разхождаха, нищо не правяха, докато в това време гледах как родителите ми всеки ден ходят на работа, живеят зле и изведнъж видях, че тези хора живеят доста по-добре, отколкото живеят моите родители. Обаче, другото нещо, което ми направи впечатление, е, че когато достигнаха една възраст от към 40 години и винаги на пазара излизаха по-млади и по-амбициозни момчета, които бяха готови с цената на всичко да премахнат старите вълци и да заемат тяхното място. И постепенно наистина премахваха старите лъвове, заемаха техните места, а тези хора, които остаряваха и които преди живееха много добре, бяха център на внимание и получаваха всичко от околната среда. Дори за повечето хора тяхния живот по това време, тези 10 години, е бил мечтания живот. Тези хора до края на живота се ставаха все по-зле, все по-зле, все по-встрани, никой не им обръщаше внимание, бяха като хора за подигравка. Дори скоро ми се бе случило, скоро при 5-6-7 години, един такъв, който едно време беше човек с много възможности. На съвременните хора би им изглеждал интелектуалец, защото се изказваше умно, не беше грубия силен дур, както са свикнали повечето да определят българина.
не мисли за обикновените неща, ами стреми се да говори културно, хубави дрехи, хубави парфюми, хубави заведения, възприемаш се за хайлайф. И този човек дойде и ме помоли, обади ми се и ме помоли да му дам 800 и колко лева беше да си плати здравните осигуровки, защото е прекарал инфаркт и в болницата само каза, ако си плати здравните осигуровки, то оставят да умре. И аз дадох на човек, изпратих да отидат да му платят здравните осигуровки, за да може да го лекуват. После дори дойде да ме моли за зъби да му дам пари, но аз вече не губи това нещо. Един път съм помогнал, втори път не виждам смисъл да помагам. По проста причина, защото този човек няма да се оправи, той сам е избрал неговата съдба да бъде такава. Един път съм помогнал да не умре човека, втори път няма да пръскам усилия и ресурси, защото предпочитам да ги дам за децата, за бъдещето, отколкото за хора, които така са избрали. Защото винаги когато ги питам, ти знаеш ли кога да очаква, те казват, аз си нося последствията. Щом си ги носиш, такива са последствия. Но неговия пример запали много други момчета. Днес аз съм от Горна Оряховица и да ви кажа, много малко хора от Горна Оряховица се насочиха да учат. Много малко хора се насочиха да създават полезност. Включително, понеже аз съм от елитно училище, беше не там, електротехника. И тогава за 120 места се кандидатстваха 1200 човека. Дори хората, които бяха най-големите отличници, така наречените зубари, дори те възприеха поведението, което имаха този тип баровци, тарикатите, така да ги наречем тарикатите. Мутренската мода. Дори те, когато направиха някакъв бизнес, не взеха да мислят как да се развиват и да стават по-добри. Не искаха да изобретят нещо, не искаха да го развият, а бяха готови да копират нещо от Запад. И щом средата им позволява, те да си вземат пари, без да се развиват повече, без да четат, без да влагат усилия в развитието на ново. Има една мъдрост, която гласи, че светът е приключил, когато лошите хора започнат да бъдат вземани за пример, а добрите хора за подигравка. И виждам, че последните години лошите хора са взети за пример не само в България, в целия свят. И затова е виновен много и западния свят, и западната култура, която много хора, българи, живеещи в чужбина, сигурно ще възроптаят за това нещо. Но това е нещо, което може би в последствие може да се отрази и на техните деца. Там човек живее емоция, като гледа футбола, който футболните отбори, дори там отиват да се бият в името на футболните отбори, без да виждам някаква причина, защо се бият там. Взема си емоция от предаванията от типа Big Brother, Танцувай с мен, Хикс Фактор, там за различни готвачи, всякакъв такъв тип предавания, в които най-много виждаме простотията на хората, но така наречените звезди, те служат за еталон в обществото. Аз познавам някои от тях и това са хора, които говорят едно, чели са примерно много хубави книги на Айн Ран, Атлас изправи рамене, Изворът, изпращат ми цитати, а правят нещо съвсем друго, за пари са готови да продадат душата и на малко дете. А какво се получава, когато започнем да се насочваме само към парите, само към изкарването на печалба? Става така, че всички около нас започват и те да го правят същото нещо. И понеже от много години работя върху това хората да си подобрят финансовата култура, им казвам какво трябва да направят с парите си. И това, което трябва да направят, е точно различно от това, което ги съветват този тип звезди и този тип баровци. Те обаче не искат да приемат моето мнение и постоянно ме обвиняват, че съм бил лачен и съм мислил само за пари. Аз, който давам голяма част от доходите си за дарения, фондация, възпитавам много хора, които са от простолюдието. Като казвам от простолюдието, при мен работят, никога не съм гледал човек дали има диплома.
мен ме интересува, щом човека има желание всеки един да дам шанс, което означава аз влагам много повече усилия в неговото развитие. Много често се случва, когато той човек се развие, да отиде някъде другаде, което това е негово право. Аз искам да работя само с хора, които смятат, че аз съм най-доброто, искам да работя заедно с мен. Всеки останал има свободен път да отиде в посоката, в която иска да отиде. От това желание да имаме пари, да не правим нищо, да философстваме и да се правим умни, а не всеки ден да влагаме усилия и да допринасяме за обществото, води до един такъв елемент на копиране и отоколника. И понеже повечето хора нямат правилна самооценка за себе си, те по някакъв начин смятат, че те са най-големите дарикати. Аз винаги преди години съм се задавал въпроса, добре ли, ако аз го правя това, то винаги има по-умни, по-дарикати от мен, които да го направят това нещо и аз винаги ще бъда някъде посредствен или някъде най-отдолу. И виждам смисъл в този начин на функциониране на обществото. Всичко това ме накара да замисля дори с мои приятели, с които много съм говорил, карам ги да четат книги. И когато ми се обадят и ме питат за биткоина или да купаят валути, защото така обществото, така може да се изкарат пари. Знае ли, че това е начин да се изкара пари? И те разсъждават, че в цялата тази система тя е подобна на тарикатите едно време, в която ти изкарваш пари без да осъзнаваш полезността на даденото нещо. Защото, помислете си, ако няма нито един земеделски работник, ако няма нито един лекар, ако няма нито един строител, ами всички са тарикати. Защо едните да правят едното, а другите да не го правят, другите да правят друго? То е нормално утре да няма хора, които да искат да се развиват в друга посока, освен такава, която им носи пари без да има полза. Много хора смятат, че тогава ще дойдат машините, изкуственият интелект, който да прави всичко, ние само да лежим. Пак оценката е неправилна. Никога в света не съм видял някой да ми даде и да ме остави да правя нещо, освен ако аз не положа 110% от възможните усилия. Не 100, а 110%. Така че и това е някаква илюзия. И с нашето поведение, нашето желание, бързо да забогатеем, винаги ние да сме тарикати, правим така, че околната среда става същата. Но дали ние сме най-умни и дали ние сме най-готови на жертви в името на успеха, съмняваме, че повечето от вас са, понеже ако бяха готови, щяха да са готови в друга посока да ги вложат тези усилия. И в крайна сметка, винаги печелят една малка част от хората в тази система, в която тази игра, в която играят 99% от хората. Винаги печелят една малка част от хората, които най-лесно манипулират останалите. Между другото, познавам и такива, те също не са щастливи, дори те не са щастливи. И те печелят, а всички останали остават предсакани. Защото един човек, дори да е изкарал някакви пари, да предположим, карали сте $1000 в биткоин. Станали са 1 милион. Какво ще направите с този 1 милион? Вие ще ги похарчите всички дете и пари. И после няма да знаете как отново да ги изкарате. А ако си мислите, че ще ги вложите някъде другаде, човек, когато е свикнал на една бърза печалба, на едни огромни резултати, никога не може да отиде да си вложи парите на нормална печалба. В такъв случай не съм видял. И започват от глупости, по-големи глупости, и един човек се оплита. Целта не е само да изкараме пари. Целта е да изкараме пари от нещо, което сме го сътворили. Нещо, което е хубаво, нещо, което придава стойност в обществото, нещо, което остава и след нас, нещо, което кара другите хора да бъдат щастливи. Целта е да изкараме пари от полезност, която даваме на околните хора. Винаги може да си измислите полезност, това е новата валута, децентрализирана. Давам пример за биткоините, защото те в момента биткоини, лайнкоини, етериум и всякакви такива мани. Виждам, че да няма млад човек, който да не мисли за нещо, освен в тази посока. И ако това са младите хора в България, мислете си дали младите хора в света не са на същото мнение. И как може всички хора изведнъж да станат богати, ако това нещо по
ако познавате икономиката, ще знаете, че винаги когато прекалено много се вдигат цените за нещо, той предвещава балон. Както знах, че 2008 година идва криза. Ами долара беше, петрола беше станал $160 за барел. Найми, всички цени бяха безбожно скъпи. И всеки се избиваше да купува. Всеки го беше страх да купи сега, защото един вид ще свърши, утре няма да може да си го позволи. Цялата економика в света е създадена, за да могат хората да си позволят нещата. Ако хората не могат да си ги позволят и само ограничена група от хора имат, а другите нямат, това ще доведе до революция, което означава смърт за хората, които имат. Така че в природа винаги трябва да има баланс. Другите хора ти няма се да умрат и така без нищо. Да кажем, западните държави хората наистина могат да се умрат без нищо, защото те там не са свикнали. Те не могат да съществуват без помощ от правителството. Останали са хора без защитни механизми. Но има още около 6 милиарда човека, които те просто ще отидат и си вземат това, което им се полага. Този начин на мислене води света до един самоубийствен ефект. И ние нямаме полза и нямаме смисъл да мислим и действаме в тази посока. Ако можете да се абстрахирате, да спрете да виждате, спрете да чувате това, което околната среда ви казва за бързото забогатяване, да намерите това, което ви харесва и да търсите възможност постепенно чрез него да се го изградите, да имате умения, да има повече време да мине, в крайна сметка след това време и да сте спокойни, че живота ви ще е добър, защото имате умения и винаги сте полезни за обществото, а няма да зависите от времената лудост на хората за даден продукт и после да търсите следващия продукт. Тогава вие и ще бъдете богати, но най-важното ще бъдете щастливи и ще се радвате на всеки един ден. Това беше от мен, Иван Михайлов, желая ви приятна успех.